Нашето желание и предложение по-точно към държавата, това е да се даде възможност на част от бежанците, които се намират в градски хотели и които е започнал вече процеса на тяхната интеграция в нашето общество, дали, да се намери вариант, при който те евентуално да останат по тези хотели с цел да не се прекъсва тяхната интеграция. Това е основната идея. Да. Защо? Защото имаме вече бежанци, които са се устроили в примерно в град Балчик, в смисъл, че са започнали работа, че техните деца са записани при лични лекари. Само в нашия хотел, хотел Наслада, имаме около 100 деца, които имат личен лекар тук вече. Имаме около 20 някои деца, които са записани в спортни клубове. Да. Имаме майки, които са започнали работа, да, и на които и на други, които те първо се предложи работа, тъй като започва сезона в нашия град, знаете, имаме нужда от работна ръка, и извозването на тези бежанци от нашите хотели ще ни лиши от такава възможност да наем, нали, допълнително работна ръка за сезона, който ни очаква. И имаме, например, тук цехове, сладкарски цехове, които са готови да наемат. Те изчакват да разберат тези хора дали ще останат в града или ще бъдат премествани. Те се преценяват от това. Оранжерии също. Оранжери. Да. Имаме подадени молби за работа, тук е той за наймане на работна ръка, но те също изчакват да разберат как ще реагира държавата с преместване на тези бежанци. Заявки има, но ние не можем да разберем точно в началото на сезона как да реагираме. Ако държавата вземе всички бежанци, нали, и ги изнесе от хотелите, ние ще започнем да приемаме заявки. Специално за юни месец говорим, защото за юли и август там е ясно, там си приемаме заявки, няма проблеми в това отношение. Но за началото, тъй като сами си представете, някои хиляди човека как за един ден могат да се извозят. Както при нас, така и във всички хотели, хората са подали заявка за получаване на еднократна помощ. Тази еднократна помощ в повечето случаи ще се изплаща по адресна регистрация. Както знаете, изплащането при нас в България се случва в месеца последващ подаването на документи. Ако тези хора сега бъдат извозени, сумите, които са заделени от държавата за тях, те няма да могат да бъдат получени с пощенския запис по адреса, който те са заявили в своите заявления. Идеята е, че в момента се продължава приемане на бежанци, нали, бежанската вълна продължава да залива България. Доколкото чуваме от всички медии, за момента свободните места в държавни бази, където се предполага, че ще се нанесат тези хора, са около 33 000, при настанени по хотелите около 60. При условие, че продължават да влизат хора, не е ли по-икономически обосновано новите хора да се насочат към тези свободни бази, а старите в последствие да могат да се донастаняват или така нататък, но в някакви нормални срокове, не да хванем едно нещо, да го започнем, да го прекратим през средата, да го започнем от начало и след това наново да започне тая цялата интеграция, която тук колеги от февруари се мъчат да направят някаква система. При нас наистина всичко се случва за първи път. Нали, както в държавата, така и при тях. Ние не бяхме готови за тази вълна, но направихме някаква организация между себе си, с държавата. За първи път се случва такова сработване, което не е напълно изчистено, както разбирам. Но системата започва да работи. Защо трябва да развалим нещо, за да почнем да го градим от начало? Защо трябва да казваме, че помагаме на едни хора? Самия факт, че те са бягали, някакви автобуси идват, взимат ги от някакви горещи точки, докарали са ги, някои хора преди две седмици са пристигнали, тъкмо са се поуспокоили, защото не знаете какво е да прилита самолет и деца да бягат и да крещят от страх. Тъкмо са се успокоили и сега същите ти автобуси идват, взимат ги, карат ги в някакво неизвестно място. Нали, трябва да се помисли и за тези хора, с които ние сме се наели да помагаме. И всеки от нас участва пълноценно и неуморно. Тези хора са започнали по някакъв начин да се интегрират. Да. Реално. Ние сега, ако прекратим техния процес на интеграция, нали, те ще трябва да се пренесат, да. Но те, ако останат тук, те полека-лека започват да работят, ще могат да излязат от хотелите, да си наймат квартири и сами да се устроят. Да, и да се изхранват,
По този начин те няма да бъдат в тежест на държавата и на обществото като цяло. Да. А когато ние ги извозим в новите места на локация, да, държавните бази, те реално отново ще бъдат в тежест на страната и на нас като цяло. На цялото общество. И всичко започва от начало. Да. Там е логиката. Мисля, че в целият момент, който е на интеграцията, освен интеграцията на бежанците, има един друг момент, който изтърваме, че в момента каква е възможността на България да поеме още 100 000 бежанци, защото войната още не е спряла и може би няма да спре скоро. И ние смятаме, че просто няма да се получи така, че да могат всички тези бежанци, които все още не са преминали границите, които всеки ден преминават през българската граница и наново пристигат в България, също да бъдат настанени в някакви държавни бази или да бъдат интегрирани. И нашето желание е точно това, да може бежанците да бъдат настанени, интегрирани и да започнат работа, и тези, които в момента също ще пристигнат, защото тези, които ще влизат от тук нататък в България, ще бъдат по-голи и по-боси, понеже влизат от райони, които са с масово бомбардирани и са без нужния багаж и ще трябва да започваме просто процеса на ново. Ние се притесняваме от този момент и понеже ние доказахме като лидерите в Балчик, че имаме възможност и желание да може да помогнем на държавата и да може да бъдат тези хора приети, както се полага за всеки един нормален човек в една държава, който бяга от война, че можем по някакъв начин да бъдем полезни на държавата да при настаняването и допълнителното насочване на тези бежанци към интегрирането в България, за да могат те да получим в България и нов брутен вътрешен продукт от това, че те ще започнат работа и няма да бъдат в тежест на обществото. Другия момент, който мисля, че ще се получи, който може и да не се замислят много хора в структурите държавните, които са в България, че при положение, че всички тези бежанци бъдат настанени в държавни почивни станции, какво ще се случи с българските лица, които през лятото също трябва да почиват някъде? Ние нямаме желание да превръщаме бежанците в туристи, искаме да могат да бъдат реални граждани на България и на Европейския съюз. Не смятам, че трябва изцяло да бъдат на 100% заети базите държавните и така по този начин да бъдат гражданите на България откъснати от възможността да могат да почиват през лятото. А все така или иначе в хотели, които са частна собственост, има възможност за настаняване на част от тези бежанци и ние смятаме, че е напълно нормално да продължим да подпомагаме Министерството в опитите и във възможността да може да бъдат обслужвани тези хора подобаващо. Поначало, още при обявяването на програмата, която е публично-частно партньорство с държавата, беше обявено, че парите, които ще бъдат заплатени за хотелиерите, в тях е включена и туристическата такса. ДДС и туристическа такса. Така че този процес, който е с данъците, които са към общинци, той е решен на високо ниво.